Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online. Както сте видяли от заглавието, днес ще правим отново тунинг и то на една наистина интересна кола. Именно става дума за Hummer H1. Тези коли могат да бъдат използвани както за нормални превозни средства, така и за превозни средства на армия. Зависи от това какъв мотел ще притежавате, доколкото съм запознат. Ние в момента ще се опитаме да пресъздадем един военен автомобил покрай случващата се ситуация с Украина и Русия. Разбира се, вие, ако сте още подобни тунинг видеа, може да щупите лайк бутона, като ни към 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, за всички, които не ме следват в Instagram, може да отидете и да го направите, защото тези дни се очакват да кача нова снимка. Така че ако искате да я видите, може да ме последвате. Разбира се, как да започнем тунинга преди да завъртим колелото на късмета. Да изкараме някой друг допълнителен лев. Опала, да видим. Ей сега, гледате дрехи. Няма да се очудя. Оу, 40 000, добре. Една турбина ще я инсталираме. Нещо, което трябва да направим е да поръчаме колата. Малко ме е страх, често казано, защото... О, добре! Не, кой знае колко много пари. Очаквах повече. 40. Ще я вземем в бяло. Ето така. И в този гараж. Ехе, то даже ще ми остана доста. Само на медли ми се спи 24-7. Знам какво е. И аз си давам в момента парите за коли. Опа, доставката е направена. Тук от тази кола със сигурност няма да очакваме обаче висока скорост. Уха, тя сама по себе си без тунинг изглежда брутално. Гледайте само за какво става дума. Майчице мила. Добре, все пак нека я покара малко, за да видя как се държи без тунинг. Майчице мила, могат да се монтират оръжия. Това е брутално. Както казах, на скорост най-вероятно няма да има никаква. Виждам оборотомера, но не и скоростомера, което е много яко. Така отвън го виждам, ама вътре ръката ми го закрива. Добре, да, явно ще наблегнем на тунинга, а максималната скорост ще трябва да я видя в интернет колко е. Така, максималната и скорост е 96 мили или 154 км в час. А сега е време за тунинг. Армър на Макс. Оу, бронировката! Айде, удри! Спирачки. Булбарс отпреде. Това е стоковия. Я да видим сега кой ще бъде най-бруталният. Мали има цели 17 вида. Оо! Хо-хо! Определено ще бъде това. Реално, това тук и разликата с това последното е ето това. И често казано с този LED бар ми харесва повече. Така че слагаме това. Бъмпарите отпред. Майчице мила! Това ще стане направо танк. Това ми харесва повече, само че... Ами, хромирано е за жалост. Аз също с гума и не хромирано. Опа. Малко се набутах. Хромираното стои много грозно по принцип. Поне за такава клас, поред мен. Имаме тези тук. То това първоначалното е най-голямо, често казано. Ама все пак за да се вижда ауспуха, че иначе той пак се вижда, обаче не чак толкова много. Ето така. Двигател на Макс. След което ауспух. Само един ли е? Охо, има и два. Идеално. Два ето такива. Преден капак. Та тук какво трябва да бъде? Шнорхел ли? Не би трябвало да е, защото трябва да е нагоре. Нямам идея. Е така ми хареса много.
Ето така ще го направим. Мале, тази кола за момента се отчетава брутална, плюс има 27 опции за тунинг. Клаксон няма да пипаме. Мога да го защитя за 400 000 от самонасочващи се ракети, представяте ли си? И да си платя за ремоут контрол, който да управлявам колата си от дистанционното, което не мисля, че има някакъв смисъл. При положение, че дарох половин милион, за да няма самонасочващи се ракети към нея. Светлини. Ксенонови. Ливари. Надявам се тук сега да има военни ливарита. Патриот. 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 Оу! Това изглежда яко. USA флаг. Не, мерси. Камуфлажче. Супер. Така правихме предната кола. Пиксел. Камуфлаж. Не, по-скоро си мисля за това или... Мисля да я правя военна по принцип, но... Ох, не мога да сменя цвета. Той на това тук няма да мога да сменя цвета и ще трябва да остане черно. Се караме. Еми, ще бъде военна кола, така че ето така ще я направя. 90-те. Страховка си имаме. Странични огледала. Мале, не бях сменял огледалата скоро на каквато да било кола. По-скоро ще си ги оставя стокови. Не знам защо тези големите ми изглеждат много стадни, направо като женско огледало. Номер отзад, разбира се. Черно с жълто. Оръжия. Machine Guns за 300 000. Олеле майко, парите ми, Proximity Mine. Ми, ще ги сложим. Мале, останахме с 400 000. Пребоядисване, я да им сега дали ще успеем да сменим нещо по цвета. Добре, може да се сменя. Това до някаква степен ще направи колата по-яка. Я да им сега, ние бяхме с бяло. Ми, не знам, но мисля, че черното ми стои по-добре. Нека направя с черно и да разгледам все пак и останалите. И с тъмно червеното не е зелено, ми е някакво нестандартно. И така става по принцип. В смисъл, с черното ми стои, мисля, че най-добре заради капака. И заради останалите орнаменти, които са черни, не могат да бъдат пребоядисани. Поне така мисля, да я да видим дали могат да бъдат пребоядисани, не. Еми, това не може, капака не може, тези отзад не могат и по-добре да стои черно. Таван. Със сигурност ще сложим нещо и за момента ето това ми хареса най-много. Това е с цялостно покритие. И това е с цялостно. Не знам, това ми изглежда твърде модерно като за такава кола. Пак казвам, по-скоро си представя ето такова нещо. Отстрани стъпалата. Нещо, което изключително много ме кефи в тези коли. О, не. Не, не, тези последните изобщо не ме кефят. Ето това ще сложим. И това всъщност е доста добре, но нека е това. Опа! Покачване. Кажете ми, кой нормален би смъкнал тази кола? Оставяме го на най-високото. Отзад капачето на багажника. Виваме само в тези видове ми. По-скоро ще си остане стоково. Трансмисия. Състезателна. Пак нещо за багажника. Това е много яко. Така ми прича на Cyber Truck-а на Тесла. Никакъв шанс. С гума ми идва твърде много заето пространство според мен. Ето така ще бъде. Турбина задължително. И парите ми заминаха. Салама малеком. Офроуд гуми задължително. Така да видим какво ще си харесаме. Нека сложим това за момента. И това ще остане.
Еми, мисля, че сме готови. А, не, имаме затъмняване на прозорците, така. Я да видим сега тези оръжия дали са си заслужавали. Усеща се разлика в колата, мале, погледнете и габарита само. Погледнете и габарита. Ако отида в малко по-тясна уличка, тя направо я изпълва. Па я си е широка сравнение с една нормална кола. Вижте разликата. А как се използват оръжията? О! What? Това е масло! И прави колата ти да не може да завие! Значи гледайте са! Минавам през него! И в момента давам само газ! И колата се завърта! Колко такива мога да пускам? На определено време са. И да речем, това може да се използва по време на състезание. Този кара изведнъж се такова и гледайте, завърта се! А това е брутално, добре де, а не монтирах ли оръжие отпред? Аба, тропах още едно такова без дискам. Дали машин гън отпред монтирах? Къде е той? Нещо пак са направили с контролите, Rockstar ми се струва. В принцип знам, че трябва да ми се покаже точката отпред на автомобила. Ето такава. За да мога да стрелям. Ама поради някаква причина не се включва. Много странно. Я да се върна и да проверя дали нещо не е станало. Маре, това чудо не завива. Като някакъв пълен тюфлеке. Ето го. Има ги. Machine guns. И това го има. Явно така на свободна практика не мога да го използвам. За мисии ли само е, не знам. Но бутона, с който се активираха, не работи. Нямам никаква представа, но да, все пак трябва да има оръжия и в интернет току-що погледнах. Може да си стреля като една нормална картечница. Но нямам никаква представа защо в момента при мен не работи, по положение, че съм го инсталирал. Та хора, това е тунингованата кола за днес и мисля, че сме готови за война. Има още една кола от новото DLC, на която не съм направил тунинг, така че ако искате да гледате тунинг и на нея не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се, може да напишете каквото пожелаете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте, бай бай и до следващия път!